С това видео искам да отговоря на един много важен въпрос. Какъв точно ETF да изберем за нашите дългосрочни цели, що се касае до инвестиция в индекса S&P 500. Дали да инвестираме в някой акумулиращ ETF и така дивидендите да се отразяват в цената ни, или пък да изберем някой дистрибутиращ и да ги реинвестираме ръчно, като така ще имаме все повече дялове с напредване на времето. Аз съм Димитър Ангелов от angelodimitar.com и знам, че много от вас чакат това видео, затова няма да ви бавя и започваме, защото видеото няма да е изобщо кратко, но преди това ви напомням, ако искате да подкрепите канала, да се абонирате просто за него и да ударите лайк бутона, че да може той да достигне до още хора в България, които се интересуват от инвестиции, а и дори до тези, които не се интересуват, но пък ще ги заинтересуват. А и за другите два канала можете да се абонирате, за InvestLab, където даже може да ми задавате и въпроси, аз ще ви отговарям докато карам мотора, и за канала Уроци за пари може да се абонирате, където пък се опитвам да ограмотя младежите от България за ползите от правилното и умно управление на пари и тяхното инвестиране. Ако не знаете какво е акумулиращ и какво е дистрибутиращ ETF, това видео е за вас. Ще научите всичко. Така че да започваме. Каква е разликата между дистрибутиращи и акумулиращи ETF-и? Първо, нека започнем с най-важното и основно, а именно как се управлява дивидендът. Най-общо казано, при дистрибутиращите ETF-и дивидендът ни се изплаща като пари в брой в акаунта. Т.е. получаваме кеш по брокерската си сметка и можем да решим каквото искаме да го правим този кеш. Дали да го реинвестираме в същия ETF, дали да си го изтеглим към банковата сметка и да си купим лимонада, примерно, или пък да използваме парите за нещо друго, за покупка на някой друг актив. При акумулиращите ETF-и ние не получаваме пари в брой, а вместо това дивидендът бива реинвестиран автоматично, акумулиран и ние го виждаме като ръст в цената на самия актив. Не притежаваме повече дялове, а просто имаме един по-скъпо струващ актив. Ето, това е една графика от книгата ми "Силата на ETF", която виждате зад мен, която показва нагледно какво се случва при тези два различни вида ETF-и. Сега ще ви покажа графиката. Ясно се вижда как при акумулиращите ETF-и ще имаме по-скъпо струващ дял, докато при дистрибутиращия ще имаме и кеш по акаунта си. И ето за какво и да е реч, само да си взема маркера. Имаме индексът S&P 500, съответно сме избрали някой ETF, който копира индекса 1 към 1. Ето тук съм взел за пример, да си взема аз другия маркер, зеления маркер, маркера на парите. Имаме един ETF, който е акумулиращ. Това е ETF-а хипотетичния, не съществува такъв ETF, не го търсете. ETF-ът ABC. Той още веднъж акумулира дивидента. Имаме един друг, XYZ, който пък го раздава, дистрибутира го. Дава ни го в кеш. Ако S&P 500 върне 10% възвръщаемост за една година, това какво означава за нашите ETF-и, за нашия ETF? Ако имаме и двата ETF-а да са с стартова цена, да кажем по 100 евро. Какво означава това? Означава, че след една година 10% на 100 евро са 110 евро. Толкова ще струва акумулиращия ETF по принцип. Толкова ще струва също и дистрибутиращия, защото индекса връща, ETF-а окупира, връща, нали, толкова, изключвайки всичко друго. И ето сега тук къде е разковничето, както се казва. Този ETF, индекса по принцип над 80% от компаниите изплащат дивиденти, съответно dividend yield към момента, да кажем, е 1,5% на S&P 500, съответно на 100 евро този dividend yield, този дивиденд, който ни се полага на нас като инвеститори, притежаващи дялове от съответните ETF-и, този ETF в пари се равнява на евро и 50. И сега, при акумулиращия ETF, това, което се случва е, че първо имаме едно expense ratio, което е expense ratio, това е годишния разход на самия фонд, който е 0,10%. Но като ни ще го вземем този разход, ето тук малко по-долу. Така, като тази сума от 1,50 по принцип, като я добавим тук към 110, става 111,50. Защо я добавяме? Защото дивидендът, той се акумулира, прибавя се в самата цена и ние го виждаме не като допълнителен дял, не като кеш, а като ръст в самата цена. По-висока цена. И от тази сума, като изварим 0,10% expense ratio, всъщност получаваме финална
цена, която ще виждаме 111,39. Така работят акумулиращите дивидента ETF-и. А дистрибутиращите дивидента ETF-и, те работят по същия начин, както получаваме дивиденти при компаниите, с изключение на Expense Ratio. И тук имаме, както казахме, 110 евро за дял. Имаме отново Expense Ratio 0,10%, което ни се отразява в цената. Брокера ни го дърпа на нас от брокерската сметка, от кеша ни или от някъде другаде. Просто виждаме Expense Ratio като намаление на пазарната цена. По този начин ни се удържа тази годишна такса. Така, цената 110. 109,89 след приспаднатото Expense Ratio. И този дивиденд обаче този път, той ни влиза като кеш по акаунта, защото е дистрибутиращ и ни дистрибутира раздавани дивидента. И ще имаме дял струващ 110 евро и плюс това ще имаме евро и 50 в кеш по брокерската си сметка. Ето я разликата между дистрибутиращи и акумулиращи. При акумулиращия ще имаме дял струващ 111,50 ориентировачно, тук ще имаме дял 110 струващ и 1,50 по брокерската ни сметка. Много хора питат как могат да видят кога се реинвестира дивидента и дали получават това като някакъв отчет за акумулиращите ETF-и. Отговорът тук е не, фондовете не предоставят тази информация, тъй като тя всъщност не ви е нужна. Всичко се случва автоматично. За да разберете колко дивиденд ви се акумулира, просто погледнете дистрибутиращия вариант на ETF-а и така разбирате. Няма всъщност друг начин. Кой тип ETF връща повече? Логично при избора на дистрибутиращ или акумулиращ дивидента ETF трябва все пак да се запитаме кой от двата варианта ще ни даде по-голяма доходност, нали така? Истината е, че дивидентите играят голяма и много важна роля при оформянето на цялостната възвръщаемост на индекса S&P 500, респективно на всеки ETF, който го копира. На тази графика ясно се вижда през различните десетилетия какъв е бил приносът на дивидентите към цялостната възвръщаемост на индекса, а именно онези заветните 10%, които всички знаем и заради тях именно инвестираме в този индекс. Както се вижда от графиката, през различните десетилетия цялостната възвръщаемост е била подкрепена винаги от дивидентите, дори в днешни времена, когато дивиденд йилд е на рекордно ниски нива. Ето още една графика, за да се види силата на дивидендите за по-дългосрочен период и как без тях всъщност възвръщаемостта няма да има нищо общо с онези 10% на година, които всички търсим и които всички чакаме. Ясно се вижда как само 10 000 долара се превръщат в над 6 милиона долара чрез силата на кампаунинга и реинвестицията на дивидендите. За сравнение, ако извадим дивидендите от играта, 10 000 долара ще са се превърнали в по-малко от 1 милион. Разликата е огромна, нали? Около 80% от компаниите в индекса S&P 500 изплащат дивиденти и съответно повечето от тях ги увеличават всяка година и ето защо ръстът на дивидента на индекса е ясно видим през годините. Но да се върнем на въпроса кой от двата типа ще ни даде по-голяма възвръщаемост, дистрибутиращ или акумулиращ дивидента ETF. И отговорът тук е, че не би трябвало да има разлика, защото дали ще изберем акумулиращ ETF или дистрибутиращ и ще инвестираме ръчно дивидента, доходността би следвало да е една и съща. Точно това се вижда и от тази графика от justetf.com. Това на графиката са ETF-те VUSA, дистрибутиращ, и SHIXR8, акумулиращ. За един и същ период разликата е, както виждаме, пренебрежимо малка и можем да заключим, че двата ETF-а връщат еднакво и това е напълно нормално. Но има някои особености, на които ще обърнем внимание и тези особености може да са ключове за вашата дългосрочна доходност. На първо място трябва да знаем, че ако изберем дистрибутиращ ETF, ние дължим данък на всеки дивиденд, който получим. В зависимост кой от фондовете изберем и по-точно къде е регистриран дадения фонд, процентната ставка на данъка може да е различна. За VUSA конкретно и всички други регистрирани в Ирландия ETF-и, данък не ни се удържа и следва ние в България да го платим. Този данък е 5% за нас, толкова е данък дивиденд в България. Тоест, възвръщаемостта ни би следвало да бъде намалена, когато правим сметките с тази данъчна ставка. Когато пък искаме да реинвестираме дивидента ръчно, повечето брокери, в частност Interactive Brokers, ще ни таксуват минимум 1,25 евро комисионна за сделката по закупуване на още дялове. Третото нещо, на което трябва да обърнем внимание, е Expense Ratio на ETF-а, или това е годишната такса,
която ни се удържа за управление на фонда. Тя не ни се удържа като реални пари от кеша в акаунта ни, а ни се удържа в цената, т.е. виждаме цената намалена с expense ratio, както видяхме и на двата примера за двата различни типа ETF-и. Има разлика, ако този разход на годишна база е 0,07%, както е за SHXR8 и за VUSA, и ако имаме ETF, който разход годишен expense ratio е 0,35% или някакъв такъв доста по-висок процент, както има много други такива ETF-и. При акумулиращите ETF-и нямаме задължение да декларираме и плащаме данък върху дивидента, тъй като фондът го управлява и го реинвестира за нас. Ние този дивидент реално не го виждаме, съответно няма какво да му декларираме. Също отпада и комисионната за реинвестиция, тъй като просто ние не го реинвестираме, защото този процес, пак да кажем, е автоматичен. Сега следва да видим и конкретни примери, за да разберем какво точно можем да очакваме. Дистрибутиращ ETF. Какво да очакваме? Ще вземем два сценария, за да разберем какво потенциално може да се случи с нашите пари, инвестирани в дистрибутиращ дивидента ETF, който копира S&P 500. Сценарий 1. Имаме 1 милион евро инвестирани в VUSA, който е в евро този ETF и към момента дава 1,11% дивидент или в парично изражение 1 евро и 12 цента. Това е Trailing 12 Months дивидента, както се вижда от stockanalysis.com. Ако приемем, че не правим повече инвестиции и не реинвестираме дивидендите за следващите 20 години и само държим тази наша инвестиция, първоначално ще взимаме дивиденд около 11 000 евро на година. При условие, че ръстът на дивидента на годишна база е 5% на година, след 10 години дивидендите на година ще са в размер близо 18 000 евро, а след 20 години в размер на 29 000 евро. Същото количество дялове, същият актив, нулева ангажираност от наша страна, нищо не сме пипали и взимаме близо 3 пъти повече пари. Това е силата на дивидендите и това е силата на сложната лихва. Можем да кажем, че нашата дивидендна доходност вече след този период не е 1,11%, както първоначално, а е близо 3%. Това е нашият yield on cost, доходността върху първоначалната инвестиция. Картинката обаче би изглеждала малко по-различно, като отчетем данъците, нали? Ето ги тези 5% данък дивиденд добавени към сметката. Оказва се, че финалната стойност ще бъде намалена с около 1500 евро. Не е много, но е добре да сме наясно с този факт. Ако сте избрали ETF, който е регистриран в Нидерландия, например, данъкът, който ще ви се удържа е 15%. В други държави, като Германия, например, данъкът е дори доста по-висок, над 20%. Що се касае до капиталовия ръст от актива, ако предположим, че той е по 9% средно на година, ето какво се случва с нашият 1 милион евро, превърнал се в 5 милиона евро и 600 хиляди. Ако реинвестираме дивидента, ето какво се получава. Близо 6 милиона и 500 хиляди финална капиталова стойност. Сценарий 2. Ще стигнем сумата от 1 милион евро чрез регулярна инвестиция за период от 20 години. В този случай ще използваме калкулаторът от marketbeat.com, който е удачен за сметки с дивидендни активи. Ще предположим, че на годишна база ще инвестираме по 18 000 евро за 20 години, като капиталовият ръст ще бъде 9% и всички получени дивиденти ще бъдат реинвестирани след наложен 5% данък. Ето го резултата. Общата ни инвестиция възлиза на 360 000 евро, 20 години по 18 000 евро и годишният дивиденд, който ще получаваме след всички реинвестирани дивиденти е в размер около 5000 евро. На година е това. Тъй като сме инвестирали постоянно и ETF-ът е увеличавал цената си, ето защо с минаване на времето сме можели да купуваме все по-малко дялове заради по-високата цена. Но в крайна сметка имаме към 1700 дяла. И ако сега спрем, имаме инвестиция от 1 милион евро. Дивидендите и тяхното увеличение започват да работят на принципа при сценарий 1. Ето как се спестяват умно пари. Естествено, имайки 1 милион евро вече, спокойно можем да продадем част от активите и да пренасочим към активи с по-голяма дивидендна доходност, като например други дивидендно ориентирани ETF или пък просто да теглим част от баланса си, например 2, 3, 4% на година, плюс да усвояваме дивидента, останалите проценти се остават инвестирани и се кампаунват с времето напред. Това ще го видим след малко при акумулиращите ETF-и.
тъй като при тях това е единственият начин да усвояваме пари. Комисионите по реинвестиция на дивидендите не са включени тук в тези сметки, но те не са голяма болка, когато говорим за такива големи суми. Когато говорим за малки суми обаче, като например да инвестираме по 100 евро на месец и да реинвестираме дивидента на всяко 3 месече, евро 25 комисиона на такава транзакция е сериозен разход и може да се окаже, че дори губите от този тип управление на дивидента. Затова, ако искате да правите нещата ръчно, просто не реинвестирайте само дивидента, който е някакви стотинки, а добавете получената сума към регулярната си месечна инвестиция и така няма да усетите. Ако инвестирате по 100 евро на месец още веднъж и сте получили дивиденд, да речем 20 евроцента, няма как да има смисъл да го реинвестирате само него, нали? Съгласете се с мен. За да инвестирате 20 цента, ще трябва да платите евро 25 комисиона, което е абсурдно, откъдето и да го погледнем. Затова просто следващия месец, след получаването на дивидента, добавете го към регулярната си месечна инвестиция или ако тя е на друг период, а не месечен, просто направете абсолютно същото и сте готови. Акумулиращ ETF. Какво да очакваме? И тук ще вземем същите два сценария, за да е полезно сравнението между двата типа управление на дивидендите. Сценарий 1. Имаме 1 милион евро инвестирани в SXR8, така наречения добре познатия SHIXEROSEM, който е в евро и акумулира дивидента. Ако приемем, че възвръщаемостта ще е 10% средно на година за следващите 20 години, ето какво се получава като калкулация. Тук нямаме 5% данък, нямаме и допълнителни разходи за комисионни за реинвестиция на дивидента. Съответно, крайната сума като цялостен баланс е по-голяма, отколкото при дистрибутиращия ETF. Но тук нямаме дивиденти, нали така? Никакви и то. Сценарий 2. Нека се опитаме да стигнем 1 милион евро инвестирани пари през следващите 20 години. Ако отново вземем за пример 18 000 евро годишна инвестиция, ето какво се получава. Отново ще сме инвестирали 360 000 евро, но този път, понеже нямаме 5% данък, нямаме и други разходи по реинвестиция на дивидендите, крайният ни баланс е малко повече от 1 милион евро, т.е. сега 134 000 евро всъщност не са малко повече, нали? Сметките естествено са ориентировъчни, всичките сметки са ориентировъчни, моля ви не коментирайте стойностите, особено тези след запетайките, няма смисъл просто защото това можем само да направим към момента, тъй като бъдещето, както много добре знаем, никой не може да предвиди с каквато и да е точно, с каквато и да е сигурност. Базираме се на минали резултати, за да прогнозираме бъдещи такива. Това е единственият ни шанс. И какво правим обаче с тези 1 134 000 евро, като те са изцяло и само една нереализирана печалба? Нямаме дивиденд тук, както при дистрибутиращите ETF-и. Ами вариантът да усвоим от тези пари е само един – да продаваме. Можем да изберем да разтоварваме по 4% от стойността на портфейла си на годишна база и останалите 6% просто да остават и да се улихвяват. Ето какво се получава при този случай за следващите 10 години. Теглим все повече и повече всяка година и след 10 години портфолиото ни струва почти двойно. Какъв е проблемът обаче тук? Ами проблемът е, че S&P 500 не връща по 10% всяка година. Може да има години, в които връща минус 10%, както и такива, в които връща плюс 20%. И ние трябва да се съобразяваме кога да теглим и по колко и кога да не теглим, за да не съкращаваме позициите си. Също трябва да имаме предвид, че вероятно ще платим данък, когато продаваме и теглим. Към момента това може да бъде избегнато в България, ако сделките по продажба минат на регулиран пазар, но никой не може да ни гарантира, че няма да има данъци след някоя друга година и при нас. Другият вариант е да продадем част или цялото портфолио и да пренасочим към по-даващи, така да кажем, дивидендни активи, като например някой ETF с 3-4-5% дивидендна доходност или пък комбинация от акции и от ETF-и, а защо не и облигации, ако лихвите след 20 години са добри, лихвите по фиксираната доходност. В крайна сметка, хубавото на фондовата борса е, че за 0 време можем да пренастроим всичко към текущото си положение. Ликвидността е на лице по всяко време. Но определено едно от най-важните неща от това видео
е, че дивидендната доходност в момента на S&P 500 не означава, че винаги занапред такава ще е нашата доходност в проценти. Нашият yield on cost расте, ако не правим нищо, и намалява, ако инвестираме постоянно с dollar cost average при увеличаващи се цени на пазара. Затова сметките трябва да са конкретно за дадения инвеститор и съобразени с неговите планове. Хората, които не търсят само капиталов ръст, а искат и все пак реализирана доходност под формата на дивиденти, могат да се насочат към дистрибутиращите ETF-и, особено ако сумата за инвестиция е по-голяма. Както видяхме, 1% доходност сега се превръща в 3% доходност след години и в повече проценти доходност след още повече години. Определено няма смисъл с малки суми да се избират дистрибутиращи ETF-и с цел дивидендна доходност. Просто тя ще бъде много малка на фона на комисионите, които ще се плащат за реинвестиция, както и данъците, които в момента са 5%. Но казва ли ти някой дали няма да се вдигнат напред във времето и да станат 10%, 15%, 20%? Защо не? Дано да не стане, но защо не? Споделяйте долу в коментарите и вие вашите мнения по въпроса, кой тип ETF избирате и защо избирате него. Ще ми бъде много интересно. Не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите лайка на видеото, ако ви е харесало и ви е било полезно. И също долу в описанието има линкове към Ангел Димитър Community, нашето затворено общество от дългосрочни инвеститори. Ще намерите и линкове към всичките ми книги, обучения, курсове, които ви правят просто много добри инвеститори. Напомням, че 5 август наближава и с много членовете на Ангел Димитър Community ще отпразнуваме този голям празник, денят на дългосрочният инвеститор в град Варна, така че има време, ако искате, абонирайте се за обществото и елате и вие да празнуваме заедно, защото определено има какво да се празнува. Благодаря ви и до скоро!